реших отново да се запиша. След така няколко коментара, които получих, и съм много щастлива, че този клип беше забелязан. И ми стана изключително приятно, че има и други българи, които се интересуват от този така наречен феномен. И че по някакъв начин стигнаха до моя клип и им хареса. Надявам се. Затова реших да запиша още едно видео на български. Днеска съм избрала да прочета една глава от книга за психоанализа, понеже напоследък така доста се запалих, както се казва, да чета трудове на Фройд, на кой ли още не, но предимно на Фройд, тъй като е, нали, бащата на психоанализата. Ням доста противоречива личност ми се струва, но така доста интересни трудове има, нали, доколкото аз бих могла да ги разбера, защото нямам много знания за психоанализата като цяло, но за сега поставям основите. Но е доста интересно, така де. Книгата се казва Аз и то. Автора, както казах, е Сигмунд Фройд. Така, първата глава е Съзнание и несъзнавано. В този уводен раздел няма да кажем нещо ново и едва ли ще избегнем повторението на вече казаното по-рано. Делението на психичното на съзнавано и несъзнавано е основна предпоставка за психоанализата. Единствено то ни дава възможност да разберем колкото важни, толкова и често срещани патологични процеси в сферата на душевното и да ги класифицираме научно. Или другояче казано, психоанализата не може да изтика същността на психичното съзнанието, а трябва да разглежда съзнанието като качество на психичното, което може да се прибави към останалите качества или да остане изолирано. Ако можех да си представя, че всички интересуващи се от психология ще прочетат тази студия, аз щях да бъда подготвен да приема, че точно на това място част от читателите ще спират и ще се откажат да вървят по-нататък с нас. Защото именно тук е първият шиболет на психоанализата. За повечето философски образовани хора идеята за психичното, което не е и съзнаването, е толкова непостижима, че им изглежда абсурдна и противоречаща на простата логика. Мисля, че това става само защото те не са изследвали съответните феномени на хипнозата и съня, които, абстрахирайки се от патологията ни, придружават да приемем подобно схващане. Тяхната психология на съзнанието е нещо също неспособна да разреши проблема на съня и хипнозата. Съзнаването е преди всичко описателен термин, който почива върху най-непосредственото и сигурно възприятие. Опитът тогава ни показва, че един психичен елемент, например една представа, обикновено не може да бъде трайно съзнаван. Характерното тук по-скоро е, че състоянието на съзнаване бързо преминава. Съзнаваната сега представа повече не е съзнавана в следващия момент. Тя може отново да остане такава, само при определени лесно възпроизводими условия. Междувременно тя е била неизвестно каква. Можем да кажем, че е била латентна, като при това смятаме, че постоянно е била способна да бъде осъзната. Дори когато казваме, че е била несъзнавана, с това ние даваме едно правилно описание. В този случай несъзнаваното съвпада с латентното осъзнаване. Философите обаче ще ни възразят: не, терминът несъзнавано тук е неприложим, докато представата е била в латентно състояние. Тя изобщо не е била нещо психично. Ако ви се противо... Да, това е радиатора ми, който незнайно защо издава подобни звуци на агония, най-вероятно.
им се противопоставим още на това място, ще изпаднем в словесен спор, от който няма да спечелим нищо. Ние обаче дойдохме до термина несъзнавано по друг път, чрез преработка на наблюденията, в които определена роля играе психичната динамика. Разбрахме, т.е. естествено трябваше да допуснем, че има много силни психични процеси или представи. Тук на първо място излиза количественият или икономически момент, които могат да бъдат същите последици за душевния живот, като останалите представи. В това число и такива последици, които отново могат да бъдат осъзнати като представи, но самите те остават несъзнавани. Не е нужно тук да повтаряме в подробности това, което е било представено. На това място психоаналитичната теория се намесва с твърдението, че подобни представи не могат да бъдат осъзнати, защото една определена сила се противопоставя на това. Те иначе биха могли да бъдат осъзнати и че тогава бихме могли да видим колко малко се различават те от останалите признати психични елементи. Тази теория става неопровержима благодарение на това, че психоаналитичната техника са открити средства, с чиято помощ можем да снемем противодействащата сила и да осъзнаем съответните представи. Състоянието, в което тези представи се намират преди осъзнаването си, ние наричаме изтласкване, а силата, която е довела до изтласкването и го поддържа по време на аналитичната работа, ни усещаме като съпротива. И така, до нашето понятие за несъзнавано ние достигаме до учението за изтласкването. Изтласкването за нас е прототип на несъзнаваното. Виждаме обаче, че имаме два вида несъзнавано. Латентно, но способно да бъде осъзнато, и изтласкано, което само по себе си не може да бъде осъзнато. Проникването ни в психичната динамика не може да не повлияе върху номенклатурата в описанието. Латентното, което е само дескриптивно несъзнавано, не в динамичен смисъл, ние наричаме подсъзнавано. Название несъзнавано ограничаването в динамично, несъзнавано изтласкано, така че сега разполагаме с три термина: съзнавано, предсъзнавано и несъзнавано, чието смисъл престава вече да бъде чисто дескриптивен. Допускаме, че предсъзнаваното стои много по-близо до съзнаваното и несъзнаваното. И тъй като нарекахме несъзнаваното психично, то още по-категорично ще трябва да направим същото и с предсъзнаваното. Не е ли по-добре обаче да останем в съгласие с философите и последователите на философски дисциплини, последователите на философски дисциплини, да поставим предсъзнаваното, както и несъзнаваното, съзнаваното психично? Философите тогава биха ни предложили да опишем предсъзнаването и несъзнаваното като две различни вида или степени на психоидното, с които единствено би се възстановило. Но в резултат на това щяхме да се сблъскаме с безброй трудности в изложението. Единствено значимия факт, а именно, че почти във всички точки в психоиди съвпадат с психичното, ще бъде изтикан на заден план заради един предразсъдък, произхождащ от времената, когато хората все още не са познавали тези психоиди, или поне е най-важното за тях. Сега можем удобно да се разпореждаме с нашите три термина, които са съзнавано, подсъзнавано и несъзнавано. Момент. Така. Докъде стигна? Да. Сега можем удобно да се разпореждаме с нашите три термина: съзнавано, предсъзнавано и несъзнавано. Стига само да не забравяме, че в дескриптивен смисъл има два вида несъзнавано, а в динамичен само един. За някои цели на изложението тази разлика може да бъде пренебрегната, за други тя, разбира се, е незаменима. Ние свикнахме прекалено много с тази двузначност на несъзнаваното и добре се оправяме с нея. Доколкото мога да преценя, тя не може да бъде избегната.
различаването между съзнавано и несъзнавано е в края на краищата въпрос на възприятието, на който трябва да отговорим с да или не. Докато самият акт на възприятие ни дава информация поради какви причини нещо е било или не е било възприето. Не бива да се оплакваме, че динамичното се изразява двусмислено в явленията. По-нататъчния ход на психологичната работа обаче се оказва, че дори и тези дистинкции са несъстоятелни, недостатъчни в практическо отношение. От ситуациите, които демонстрират това, ще приведем следната като най-показателна. Изградихме си представа за взаимозависимата организация на психичните процеси в една личност и наричаме тази организация аз на личността. Към това аз е привързано съзнанието. То владее подстъпите към мотилетата, то естествено към оттичане на възбудите във вътрешния свят. То е онази душевна инстанция, която упражнява контрол върху всички частични процеси, която нощем се спива и въпреки това ръководи с основната цензура. Но това аз изхождат всички изтласквания, чрез които определени душевни стремежи трябва да бъдат изключени, както от съзнанието, така и от други видове удостоверяване и дейност. Отстранението чрез изтласкване в анализа се противопоставя на аза и психоанализата си поставя за задача да снеме съпротивите, които азът изстига срещу опитите да се занимаваме с изтласкването. По време на анализа ние стигаме до наблюдението, че болният изпада в затруднение, когато му поставяме определени задачи. Той престава да произвежда асоциации, когато те трябва да се доближат до изтласкването. Тогава му казваме, че той се намира под властта на съпротива, за която нищо не знае, а дори когато от собственото си чувство за неудоволство той откатне, че сега в него действува някаква съпротива, болният не знае как те нарече или покаже. Но тъй като тази съпротива със сигурност изхожда от неговото аз и му принадлежи, то ние се оказваме в една непредвидена ситуация. В самия аз не откривам нещо, което е също несъзнавано и се държи по същия начин като изтласканото. То естествено му казва силни въздействия, без самото то да е осъзнавано и за чието осъзнаване се изисква особена работа. Резултат от това наблюдение за аналитичната практика е, че ние затъваме в безкрайно много неясноти и трудности, когато се придържаме към нашите обичайни начини за изразяване. И, например, искаме да сведем с неврозата до конфликт между съзнаваното и несъзнаваното, изхождайки от нашето схващане за структурните уточнения на психичния живот. Ние трябва да се заменим тази противоположност с една с друга. Противоположността между взаимозависимия аз и отцепалото се от него несъзнавано. Последиците на нашето схващане на несъзнаваното обаче са още по-значими. Динамичното разглеждане не предложи първата коректура, проникване в структурата на психиката. Втората. Стигнахме до познанието, че несъзнавано не съвпада с изтласкването. Правилно остава мнението, че всяко изтласкано е несъзнавано, но не всяко несъзнавано е изтласкано. Част от аза, един Господ знае колко важна част от аза, може да бъде несъзнавано и със сигурност е несъзнавано. И това несъзнавано на аза не е латентно смисъла на предсъзнавано, иначе то нямаше да може да бъде активирано без да стане съзнавано. И неговото съзнаване не би трябвало да е свързано с толкова големи трудности. След като по такъв начин се виждаме принудени да лансираме едно трето изтласкано, несъзнавано. Трябва да признаем, че свойството несъзнавано скупи своето значение за нас. То се превръща в едно многозначно качество, което не позволява мащабните и категорични изводи, за които ние се надявахме, че можем да го използваме. Трябва обаче да се пазим, да го пренебрегваме, защото свойството нещо да бъде съзнавано или не е единствения светлик в мрака на тълпинната психология.
може би няма да стигне за до края. Дано. Но да, надявам се в бъдеще да намирам време да правя и други така записи. Може и на други езици. Но за сега се придържам към българския, тъй като е така екзотика още за този тип